Стопи! Вътре. О, най-после след 5000 години. Ау! Нещо ме стреля, падам! Нека го върнем навън и така. Той! Пуш! Тук е маш, че го чупя този телевизор. Той вече чупен. И разни скамазни кутии. Чао, чао, будилник! Това е нещо... Това ми прилича на някаква чиста штонговица. Нека го попутаме малко по главицата. Ай! Къде си? What? Какво стана? Не, какво се случва? Бягай! Ле, тук някакви затвори падах, holy shit! Капан съм, не! Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в пореден епизод на Hello Neighbor Alpha 4 с този гарен скамаз, който тичи там отсреща. И много гадно чувство. Влизам се в играта и целият ми прогрес е занулен. Отвратително чувство, отвратителна игра. Просто какво да ви кажа, идем да играм на етоя буркана и тук идам го метна през прозореца и така штрак. О да, забравяш, че това е играта с най-странните физики ever. И когато се засиля с страшна скорост и така с бясна скорост и хвърля нещо, то не лети. Всъщност, добре. Явно играта прави всичко наопаки, така че ако кажа, ако взема ето този стол, ето тук засиля се и кажа, че ще лети, той няма да лети. Да, невероятна игра, просто какво да ви кажа. Но сега ще направя на кратка рекламна пауза да събера всички предмети отново. И ще се върнем за скамаз. Аз също така забравих да кажа, това са най-реалистичните мухи, които съм виждал някога. Бако Петри! Пак се напил, О не! Какво се случи да седна в мивката? О не! О не, това няма да свърши добре. Защо пеняхте? Защо се на мен? Защо съм седнал в мивката? Е добре, поне ще спусна и тук душовицата. Няма проблем, брат, само че ни да насамятат. Ето, в момента имаме идеалната комбинация от слънце, вода и чадър. Перфекшн! Само няма да идваш при мене, защото съм така леко малко в мивката и може това да не ти хареса много. По принцип съм стъкнал и някак да се отърва. О, не! What? Добре, явно се бях заявил в мивката, не знае какво стана. Може би съм бил завит надолу и той ме отви и ме изкара през прозореца. Да, seems legit. Коместа, италянска сватба, айде, штоинг! Тези мазните ябълки, мразя ги! Добре, предния път не знае как не успя да се провра от, не знам, може би втория път. А сега, тук си опитал може би от 10 минути, варя кашони, варя ябълки, не става и не става. Тази игра е мега гадна понякога. Айде бе, давай бе! Стопи! Вътре. О, най-после след 5000 години достигнах по шкалото. Търха го вземи. What? Това го виждам за пръв път, what? Пише бонус някакъв танк, what? Добре, може ли да го вземем това нещо всъщност? Какво не ми трябва? Имам бинокъл, имам прожектор. И... предполагам и двете неща ще са важни. Айде да вземем този танк, да видим какво става. О, what? Това с текстурата на обувка. Предполагам няма да е чак толкова полезно. Нека все пак да го хвърлям навън. Ау! Нещо ме стреля, падам! Нека го хвърлям навън и така. Той! Пуш! И да се върнем да си вземем и прожектор... така ли, не прожекторовицата, ами биноколовицата. Тук проверихме ли тези неща? Да, мисля, че тук няма нищо. Имам двата скамазни предмета, чадъровицата, пошкалото и тези скамази тук няма да спрат да стрелят. Ей! Много ме дразните. Друго, какво мога да проверя? Предполагаме, тук ако изляза от този прозорец... какво има тук? О, има някаква дупка. О, what? Добре, нека се пробваме да долетим ето тук. Штоинг! Е така, професионално. Да, това е някаква стая и... О, това не беше ли стаята с козия крак? Тук имаш някаква колона, на която беше закачен той. Добре, има и кашоните, само че го няма. What? Съседе, мисля, че не си много добър електроинженер. Holy shit, добре, нямам никаква идея как ще измъкнем този кози крак от там. Предполагам,
Сега ако го пипнем, ще има чикър и пак ще ни изгаснат светлините. Та, има само един начин да разберем, нека направим така чикър и... Добре, явно е просто горещ. Явно ние имаме свръхпроводимо тяло. Не знам от какво сме направили, но... Явно тока изобщо не е проблем при нас. Та, ето тази скамазия. Оу, шит, къде изстрелях? Трябва да измислим нещо как да я вземем. Предполагам, ако я оставим така, тя би трябвало да изтине. Дали ще изтине? Не знам. Или... сетих се нещо. Понеже мивките вече в тази версия на играта могат да се пускат дори и ваните. И напълням вода в някакъв съд или просто занесем по някакъв начин това нещо, самата мивка. Дали няма да може да я охлади? Holy shit, ние го вдигнахме в въздуха. Или... Ау! Какво става? Добре, те ролите са много скамазни между другото. Особено когато стане някаква така скамазна гличния. Скамазията е пълна. Но нека изпробваме именно това, тази скамазия тук. Оу, шит, как... What? Добре, това коя стая? Аха! Ето къде сме ние. Та, това е тази стая с синия ключ тук. Ясно. Та, бяхме тук, та имаше врата. Да, нещо друго има ли, което изпускам? Мисля, че няма нищо ново. Това всъщност... Този прозорец нов ли е? Не, не мисля, не би трябвало да е нов. Ако има нещо горе, ще пробвам да го съборя, но явно няма нищо. Добре, та нека да намерим някакъв съд, в който да напълним вода по някакъв начин. Тук не мога да скоча, доколкото знам. Нека направим и така тогава. Штоинг! И да се опитам да слезем долу. Оу, шит! Не, не! Никой нищо не е видял. Да, за малко се прибих тук от... Кажи речи, третия етаж, от таванския етаж. О, не, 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 не. Добре, явно някой все пак е видял. Ей, скамазио, знаеш какво? Вече имам пушка и знаеш ли какво? Не се страхувам да използвам, е така, штой-то-то-то-тоинг. И ще стане лошо. Така че внимай, кой целиш с пуркан и слепило. Но знае къде се намира твой склад с слепило. Така че много внимай в картинката, ганя скамаз такъв протягащ се. И ми е интересно всъщност в какво можем да съберем вода. Тук имаме ли някакъв съд, примерно в колата? Оу, шит. Да си носим някакви кофи, работи. Добре, тук има някакви работи, дето ме изстрелват. Не ми харесва много това място, но... Тук имахме червен ключ, който честно казвам не знае за къде е. За къде може да е червения ключ? За някоя червена стая, но... Нека го стоваряме и тук, на бетоновицата. И да потърсим някаква, не знам, може би кофа. Виждал съм, че слага кофе от време на време. Ето тук пред вратата или... О, това е лейка. Това нещо, дали няма да ни свърши работа по някакъв начин? Ма само един начин да разберем в интерес на истината. Трябва да спрем штоинговицата и там от среща. Ако може да я стигнем. Штрак! И се моля... О, фак, има още една тук, нали? Добре, успяхме да я щупим поне. Така че нямаме грижи вече. Ау! Ей, искам аз. Ела тук. Ела. Ела, ела. Ела, ела. Да, точно така. Знам, че ти харесва. Ела тук. Добре, дай да направим една кратка рекламна пауза, докато този скамаз се махне. Да, точно така. Продължай да трепериш натам. Натам, натам, натам. Казах да трепериш. Не, добре и натам може. Прави само трепни в някоя посока. Окей, нека вандалстваме малко да чупим прозореца. Ето и сам си чупим прозореца. Окей. И това всъщност става... Окей, той е там в другата стая. Ще се опитам да се сникна в момента, защото... То нещо не иска да се разкара. Така че ще бъдем много сники. Ето така ще направим штоинг. Стигаме, не може да направим штоинг от тук, ли? Окей, това е риски. What? Нещо се чу. Окей. Имаме само едно нещо, което може да направим. Моля ти се, напълни се, лейка. Моля те. Водата би трябвало да е пусната, по принцип. Чува се, все едно е пусната, въпреки че няма вода. Защото това е гличава игра. Добре. Ако наистина тук има вода и тя пълни лейката, би трябвало вече лейката да се е напълнила с това. Нека бягаме надалече. Окей, някакви буркани летят. Holy shit. Вече се отървахме на време.
Та сега всъщност остана само на нещо да се качим тук горе и да се опитаме да прелетим пак до същата точка, именно ето там горе, у нас и скамазията. Тук вече имаме чупен прозорец. О, не! Капан! Не! Прозор, бягай! Ааа, фак! Кап, диги да дем! Гадни, скамазни, капани, навсякъде. Това е най-гадното нещо в тази игра. Ще имаме на тези капани, които наистина са навсякъде вече. Добре, сега ще се опитам отново. Окей, този път няма капан. Не се качи тук горе. Вече е ден, всичко е идеално, всичко се вижда. Така че, oh, it's perfect. Трябва само да се качи ето тук по някакъв начин. Ако мога да сляза, перфектно. Сега, нека си приготвим чадаровицата и да... Всъщност, къде трябваш да скоча? Мисля се насам. Да, нека се пробваме да дойдем ето тук и така. Штоинг! Подни на тази тераса идеално. И сега... това нещо би трябвало да е ето тук, ако не се бъркам. Нека дойдем ето така. И о да! Или о не! О не, това беше грешния покрив! Всъщност, ако не се бъркам от ето прозорец, може да се влезе... Ха, добре, нека да рискуваме всичко, risk it for a biscuit и да влеземе тук, да. Стигаме точно до това скамазно място. Та ето го въпросния кози крак, който в момента е оранжев, мисля, че започва да изтива. Защото преди беше буквално жълт. И сега нека опитаме да го изгасим. Искам да правиш... О да! О, шит! Ей, това е! Да, вече си имаме напълно функциониращ кози крак и нека изхвърлим тази лейка, защото предполагам тя може да не трябва за още някакви неща. Нека вземем тази кози кракня и да скочим от тя тук. Штоинг! Мисля, че ударихме жиците, обаче проблеми няма. Ние сме безсмъртни, скачаме там от таванския етаж, без да ни стане нищо. Та сега с този кози крак предполагам може да махнем самите... пирони, които са ето там на вратата и нека да направим именно това. Само че първо трябва да се справим с съсед. Тези камери и гадния съсед. Откъде разбра, че съм там? Holy shtoinks. То наистина бързо се усети. Та нека се пробваме да заобиколим в такъв случай. Ще... О не, пак ли идваш? Добре, не искам да ме хващаш чисто и просто. Иначе ще пратя е такъв танк, само че е в по-голям размер за теб, да. И ще влезе и там през кухнята. Ще щупи мивката и ще бутне кранчето, така че да тече вода и после ще имаш 300 лева сметка. Как ти звучи това? Скамаз долен мустакат. О, той е скамаз, гледа телевизия. Каква телевизия гледаш? Ей, това е. Ще го чупя този телевизор, е направил някой на този телевизор. И той гледа телевизия вече, нашия човек, нали? Идеално. Идеалистично. Добре, в такъв случай имаме само едно нещо, което трябва да направим. Да влеземе така, штоинг. Да изчупим всички камери и теб. Да. О, докато е хванат на капала. Дай, махай пирони. Махай пироните. Добре, успях да махнем 4 пирона, остават ни още 4, ако не се лъжа. Така че нека се опитаме да направим именно това сега. Е така, дори, ако дойдем е тук. Штоинг. И махнахме дъските. Той изобщо не ни обърна никакво внимание. О, не. Тук има ли нещо? Има лед. Имаше нещо в хладилника, между другото. То лед. Ако има начин как да го размразя. Може би ако му спра тока наистина. Как подявалите да... размразим леда. Ако някой от вас знае в коментарите, нека каже, защото тук има тежка скамазия. Се случва в момента. Ле. Добре, назад, нинджа! Назад! Мустаката нинджа гадна с 5 км брадичка. Другото нещо, което забелязах всъщност, докато търсих скамазни тайни, е, че са добавили звук на прожекторната. В момента, слушайте. Искаш малко да ти направя на тебе. Между другото, знаете ли какво сетих? Мисля, че може да го преплеснем. Ето тук, ако му метнем една танковица и така. Виж колко е грамален този танк само. Ако му плеснем един път главицата, този танк. Штоинг! И му няма нищо. Той е безсмъртен. Той е терминатор пълен.
Добре, в такъв случай трябва да измислим наистина някакъв начин как да размразим там леда в самия хладилник и буквално имаме осигурен достъп до онази маза, което е супер. Окей, той отиде в задния си двор, така че штурмуваме къщата за пореден път, защото има нещо, което искам да проверя. И то честно казано се намира ето тук на горния етаж, така че нека да време тук на нашето скамазно място. Откъде се взе долен гарен скамаз такъв? Добре, нищо, че вечер ще штурмуваме за пореден път. Влизаме тук резко е така. Моля се, не ме гони. Мисля, че не ме гони. Ура! Добре, тази нека си качиме тук на скамазната лампа на скамазията. Да дойдем ес тук така штоинг. И някои от вас ми казаха, че на тези картини тук може да се штоингват. И някой от тях би трябвало да има скрита функционалност. И да работи като... ръчка за онази картина, ето там, за онази скамазия. Та, нека проверим. Тази не е. Тази с ябълката. О, да! Тази с ябълката! И падат разни работи, разни скамазии. Та, нека опитаме да влезем именно ето там. Ще направим така штоинг. Аз съм сигурен, че съседа в момента не ни чува. И да видим какво има ето тук. Тук ще ми трябва прожекторовица. Да видим какво има в тези шкафчета. Има ли нещо? Не, тези шкафчета навсякъде са празни, да. Тук отново няма нищо, тук има някаква картина, разни скамази, гардероб за криене. И тук нагоре се качаме по нещо. Това е някакъв интересен стол. Не може да го преместим по такъв начин, така че нека оставим кроубарнята, примерно ето тук. И да отместим стола. Тук се излиза на покрива. Скамазно. Добре. И тук има още някаква столовица, това накъде води. Това предполагам води пак там някъде. О, не! О, това е някаква нова стая. Това е някаква нова стая, на която... в която не съм бил. Това е някаква гигантическа чаша за кафе. Holy shtoinks! Тук има, ще го чупя този телевизор. Той вече е чупен. И разни скамазни кутии. Чао, чао, будилник! Амено. Дори ме. И тук има ли нещо друго? Мисля, че няма. Мисля, че това са всички неща. Ясно. Добре, в такъв случай. Тук има ли втория етаж, примерно? Мисля, че няма втория етаж. Има някакви дъски там, работи. О, не! What? Откъде дойде? Добре, аз съм нинджия, просто скочих от тераста. Holy shit! То ме е проследил чако там. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Е, това е. Ле-ле-ле-ле. Как подявате наистина? То се качи там. Тук има някакъв друг прозорец, който ще чупим естествено. Всичко чупим. Холера! Тук има камера. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. И тук нагоре има ли нещо друго? Поредната лампа. Нещо. Тук има някакви дъски с прозорци. Какво е това? Това може ли да го ползваме? Явно не. Та, някакви лампи. Да, тук всичко е задръстено. Тук е задънена улица, да. О, не! О, това е нещо! А, това е, нали? Това ми прилича на някаква чиста штонговица. Holy shtoinks. Да, нека го вземем това нещо. О, не. Щегата ли взех? Добре, мисля, че не успяхме да вземем штонговицата. О, не! Штонговице, къде си ти? О, тук е долу гадния, долен, мазен съсед, така че нека го попуцаме малко по главицата. Ай! Къде си? What? Какво стана? Не, какво се случва? Бягай! Ле, тук някакви затвори падат, holy shit! Скъпан съм, не! Добре, мисля, че трапериряхме съседа тук, що... Това е то. Ле, то рита разни неща. Ей, само няма да риташ, че стане лошо. Да знаеш. Как рита работи? И вижте какъв е гличната. Това е диско съсед. Вижте просто светли навсякъде. Да, голям скамазник. Само че на мен ми я няма штонговица. При малко намерих някаква штонговица, която се изстреля някъде. И в принцип искам да си я намеря, така че из нея обаче аз слизам надолу. Ще оставя там горе сам. Искаме някаква врата, която води към къде. What? Каква е тази къща тук, защо няма пот? И това е. Да. Щупена. Всъщност, не чак толкова щупена камера, разни камера джоси и мисля, че съседа е гличнат вече там, да. Той ще си стои там до края на времето просто. Така че го оставяме. Оп, тук има капани, разни работи, ле. Тук вече бяхме в тази стая,
Така че нека се връщам наобратно и ми се ще да видя за какво се използват тези бутони. Един бутон, втори бутон. Това отваря нещо определено. What? Ха, тук явно има някаква комбинация от тези бутони. Това е много интересно между другото. Интересно комбинациейшн и разни работи. В тази стая не намерихме нищо. О, не, всъщност. Трябва да влезе много рязко според мен. Добре, мисля, че тая помпа не се брои като оръжие. Нека се пак да се пробваме. Окей, God dig it, оставяме помпата ето тук против моето желание и ще се пробваме да влезем. О, oh, what? Какво е това място? Какво е това? Защо тази тръба, която намерихме там в двора с човешката боинговица 747 излиза ето тук? Ма само един начин да разберем. Търся скамазия! Оу, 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 what? Какво беше това? Окей, нищо. Скамаз! Ако искате продължение, без да трябва да пропресете лайки и субскрайб бутоните. Аха, ясно. Да, чухте го, каза да... Що минете лайки, субскрайб бутона, също така да пустите всички линкове долу в описанието, защото иначе няма да има продължение. Така че, може да направите тези неща, ще съм ви. Аз ги благодаря, ако ги направите. Смятам, че този епизод направихме така доста солиден прогрес. Открихме тези новите помещения. Да остават ни още доста скамазии, които трябва да разгледаме, защото постоянно намирам някакви нови работи в тази къща. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод. Надявам се да ви е харесал отново и с вас ще се видим следващия път. Чао!